Създадох Rumi Cosmetics, защото исках чиста, натурална козметика. Тогава се борих и с здравословен проблем. И много ми беше важно козметиката да е чиста и работеща, да дава резултати. 6 години по-късно имам хиляди последователи и хиляди доволни хора от моята Rumi Cosmetics. И искам да ти благодаря. Можеш да си избереш подарък, продукт по избор, който и да е, даже и най-скъпия, с всяка покупка над 149 лева. Серията Мару, която аз използвам, е за кожа, която е зряла. Аз съм на 48 години и има много силен анти-ейдж ефект, има витамин С, има витамини, има ниасинамид, има много силни съставки, така че да се чувстваш добре в кожата си. Вечер нанасям серум Мару, също с много силни анти-ейдж съставки, които да действат цяла нощ. Около очите използвам много от серия Мару, очен Мару, защото аз имам турбички под очите, така че в някаква степен да се намаляват турбичките. Използвам и Deo стика, който спира лошата миризма, потиш се, но миришеш много хубаво, с един много скъп, много ценен рядък екстракт ванилия, натурална ванилия, който никой друг в България не използва. Когато кожата ми има зачервявания, използвам крем Пуга. Серия Пуга е за супер мега чувствителна, реактивна кожа. Изключително успокояващ крем с тройно успокояващо действие. Серия Glow е за всеки тип кожа, има и анти-ейдж в нея. Този околоочен крем е направен да озарява кожата около очите, маха и тъмни кръгове, изключително добър. И първия серум, с който започнахме, който ми е много мил на сърцето, серум Glow, който има много ценни масла и обновихме формулата наскоро, защото натуралната козметика се развива и аз постоянно стоя така с всички новости. И прекрасна, в момента за много кратък период имам оферта към теб като благодарност. Можеш с всяка поръчка на 149 лева да си избереш продукт по избор. Който продукт си избереш за подарък, него ще ти подаря. Благодаря ти, че си мой клиент.